Пътя към успеха минава през немски езиков център Via Germanica. Немски език за деца, гимназисти и възрастни според изискванията на Европейския съюз. Разговорен немски. Подготовка за международен сертификат по немски език тест DAF, както и за кандидатстване в български и немски университети. В Бургас само Via Germanica работи с отлично българо-немски екип и съвременна оптимална програма, която извежда от азбуката до сертификата. Via Germanica. Гарантиран успех!